Хайде хора, това е един епизод от моята кариера с Реал Мадрид. Ето ми е схемата. Кейлор сме на вратата. Днес ще се справим също Атлетико Мадрид. Няма да покажем техния състав. Това ще покажем малко на него. Ето техния състав. Да, и време започваме. Добре дошли хора. Чайте, не сме гласа в камерата. Готови. Както казваха, добре дошли на тази среща. Реал Мадрид срещу Атлетико Мадрид. Очаква се да бъде велико дербе. На кой бе, пич? Бензема беше контузен, сега се възвръща от контузия. Има нови попълнения, Машерано и още един. И Филип Кутиньо в стана. През трансферния прозор се купих. Кейлор Навас ми е на вратата, между другото. Искам на момчето да му се дигне оверала, тъй като той е добър вратар. Много добър купите мен. Кристиано Роналдо, как бе спрян. Тряс, браво. Давай, браво е машино. Хамес Родригес. Удар на Родригес. Какво вратарчи имат? Няма гледам повторение, губи са време. Бейл. Центрана на Бейл към Рафаел Варан. Хоп. Айди вътре. Казах вътре. Абе, Бензема. Къде върши, пич? Омага, гледайте, са ги опаси. Мале. И кай Кюндоган. Изгледа сам също вратаря. Това е гол. Гол е. На Кейлор Навас, какво очакваш, пич? Някак сменим обаче. Дори да падна, нима и бе. Това не е за купата, между другото. Това е... Как го е за класирането там, или каквото се счита. Аре бе, махай го това бе. Много е копна топката, между другото, това го признавам вече. Сега само ще тичам с Бензема. Няма да направя нищо, тъй като ми играе на аматьор. Браво! Машинка. Да, пак казвам, това няма да е поредицен. Просто е такова рандом клипче. Омага, що подайте на Бензема, той няма да бъде отбор, Аре Бензема, геймър селф. Направо съм да е 4 минути, ама не знам колко дълго ще стане клипа всъщност. Ще ме! Карем Бензема. Хоп, обръщаш се. Ама това че е взима. Годин има 100 години на разположение. Утре очаквайте клип. Да. Утре очаквайте клип, тъй като е събота. Не знам кога ще видите този клип, така че... Да. Това не е обувь. Точно така. Да, и Кай Кюндоган. Ще пише Илкай, като е Икай просто. Удай хора! Давай, Пепе, Пепе. Трас. Браво е машина. Омага. Ти ги вършва Серхио Рамос! Роналдо е сега това. Пусни му да тича. Така. Тая кариера я направих не защото харесвам Реал Мадрид, защото имат голям трансферен бюджет. Да, за това.
И Барселона има дема, вече имаме една кариера с Барселонка. Имаме една кариерка с Барселона и смятаме не да направя така един клип. Да, това е. Серхио Рамос ме е капитана. Не Касиас, защото те не е в игра, както споменах. В началото на матча лети от толкова пияне Карим Бензема. Сикуела. Това какъвто се счита. Ай, тичай. Нали искаш ти я подам дълга, бе? Шут. Бензема. Бензема. Май гади дара Бензема. Аре, ти е гей. Не смятам този клип да го правя хипердългия. Те има толкова много пейс. Ех, мама му. Как ще прескачат всички мои шпагати? Това не е реално просто. Роналдо е голяма. Ах, мамич. Също е ми кариера на Атлетико Мадрид. Като бих Реал Мадрид. Там за купата. Играли. Аркеор Навас. Това е гол. Как не? О, браво е Навас. Ти можеш да се паиш. Не почух също на вратарите, тъй като това е най-доброто ми решение. Все пак Касиас пич. Манджука, че се позабави тук с решението се. Да видим сега. Хамис Родригес. Карим Бензема, дами и господа. Карим Бензема. Роналдо. Не може да предаде тук Филипе Каутино. Чашничка. Такъв пас към Пипе. Пипе, Роджер на Пипе! Роджер Пипе, Манчестър, Пипе. Oh my god, what the fuck is this shit? И ще се видим след почивката. Между другото сега е много добра възможност за Бензема, Роджер на Бензема! Има ли къде да не се чуде? Не, защото там е моя. Майко! Ето ни отново след рекламите. Двойна смяна. Си излиза и също Фабио Контрал. Иско, простете. Хоп. Айде. Барселона има дуспа, доколкото чувам тук, как коментаторите дрънкат. Бах ти как го изблъска, пич. Спъника чаш. Мале Барселона бъде 3-0 срещу Атлетико. Билбао. Бах ти пичуйте. Тряскам те. Не мога играе много хубаво на професионал Edition. Да, това е професионал, ако се чуете. Само шпагати фара, не мога игра, казвам ви честно. Давай! Хамес! Ти си моето момче! Мушнята! Как бе? Как бе, младеж? Как няма да я мушниш? Аре бе, младеж. Тряс, Гризман. Умри. Сега ще изрязвам моментите. Аре. Но добра така. Тук, това ще... Да, това е втори гол. От сърти ми кара, когато играх и за купата на футбол. Искам да ги ебатия. Връщаме се в матча.
76 minuta no Ajax. James Rodriguez. Even sweetie. Atletico,